Здравейте, чува ли се всичко? Искам да се извиня предварително, че съм те малко понастинал и се надявам поне до края на лекцията да оцелея. Тук почне нещо да си гърча, знаете. Така. Днес ще ви говоря за дървета, храсти, тревички, неразни такива неща. И за педала на гъста. Под педала на гъста имам предвид някакви разни техники, които може да използвате, за да подобрите вашите структури от данни и в частност дърветата. Като ще се концентрирам върху 3D графиката, тъй като, нали, дърветата са широко използвани в какво ли не. Няма да говоря за графи, няма да говоря за академична теория и някакви тежки неща. Ще се фокусирам повече върху практиката. Лекцията ще е кратка, така че който е огладнял, скоро ще може да обядва. Така. И това е един малък mind map, който трябва да обясни къде трябва всъщност да използва, къде е добре да използваме дървета. Значи, разбира се, където има забавяне. Значи, където няма забавяне, за какво да ползваме някакви сложни структури от данни, само да си усложняваме кода и да става трудно поддържаваем, четим и т.н. Другото нещо, което трябва да имаме в предвид, е когато това е важно за клиента по някакъв начин. Може да има бавни места в нашия софтуер, където въобще няма нужда да ги оптимизираме, тъй като те се пускат примерно веднъж годината или пък са на някакво супер затънтило място, което никой не го използва. Така, как да ги открием тези места? Това нещо обикновено става чрез така нареченото профилиране, което може и повечето вас са го правили вече, с някакви подобни тулови като Intel VTune, AMD Code Analysis, Visual Studio 2012, има такива функционалности, да, Valgrind, както вика колегата, и разни други такива подобни. Други може да са си правили пък някакви къстъм тулови. Аз, поред мен, няма голяма нужда да си правите къстъм тулови, след като има такива мощни неща като VTune. Специално ви препоръчвам този продукт, ако може вашата фирма да си го позволи, разбира се, тъй като и той си е малко скъпичък. Но дава супер много информация, там вътре може да видите какво се случва по пайплайна на процесора, да видите нишките къде се синхронизират и разни такива неща. Къде процесора пие кафенци, къде пък се изпотява и изобщо пълна информация. То е много добро нещо. Така, преминаваме следващия mind map. Следващия mind map ни показва какво може да правим с дърветата. Значи, общо взето, дърветата ги използваме за разделяне на данните ни. Дали ще е в пространство по някакъв начин, дали ще си разделяме геометрията или изображение. Разделяне на нещо. Примерно, ако е пространство, може да си разделим нашата 3D сцена чрез дърво от обекти. Примерно, имаме кола, която се движи по някакъв път. Тази кола има 4 колела, всяко колело има джанта, всяка джанта има болчета. Съответно, болчета се въртят с джантите, джанта се движи покрай колата по някакъв начин, колата се движи по пътя. Това са едни такива релации между обекти, които по много удобен начин се представят чрез дървета. Може да използваме дървета в глобално осветяване, където в пространство да запазваме информация за светлината, която идва или си отива в дадени точки. Може да използваме в векторни такива полета или силови, където да разделим сметките пак в пространството, в геометрията. Предполагам, много от вас са ползвали дървета за триъгълници, за терени, Point Cloud-ове, Point Light-ове, въобще има супер много приложения за коси. Косите не знам дали знаете какво представляват, в смисъл те са много такива сложни геометрии за рендване, тъй като обикновено една коса има примерно хиляди косми, всеки косъм има някаква кривина, те се движат по някакъв начин и т.н. Отделно, че са много сложни за изчисление, тъй като светлината преминава през тях. Космите ни са абсолютно прозрачни, нали?
И, т.е. са абсолютно плотни. Отделно изображения. Значи има разни такива формати, в които може да запаметяваме мипмапове. Ако имаме много големи изображения с много данни в тях, floating point и т.н. може да разделим самото изображение на тайлове. И това нещо, цялото нещо с мипмапи, тайлове, пиксели, леери да го подредим в, пак в дървовидна структура. Така. Сега, какви задачи може да решаваме с това нещо? И ние това са едни от популярните задачи. Трансформиране на обекти ви обясних преди малко, където като слизаме надолу по дървото, натрупваме трансформации някакви, докато стигнем до даден обект. За намиране на контакти между обектите, не такива контакти като тези тук, където примерно колизии, където колата се сблъсква и се разлетява на парчета, всяко парче почва да подскача по пътя. За ray tracing, където то е един вид пак контакт между лъчи и геометрии, 100 вида геометрии. По-късно ще ви обясня за разни комбинирани дървета. Намиране на най-близки обекти до някаква точка в пространството, прямо до камерата. View frustum cooling, това е за да може да изрежем, да може да се изрендва само част от геометрията, така че да ни зарежем цялата геометрия в паметта или да ни тварим видеокартата по някакъв начин. Също предполагам, който се занимава с игри, е правил такива подобни неща. Изчисляване на полета, както ви казах, също. Пространствено индексиране, където се използва в географските информационни системи за намиране на разни, примерно по адрес да се намери някаква улица, то да намери наземното кълбо някъде за части от секундата, например, в някакви бази данни. Така, тук съм нарисувал какво представлява обикновено дърво двоично. В случая не съм много добър художник и учителката ми по рисуване също го казваше. Но се опитах тук нещо да нахвърлям. Значи, това е една простичка структура. Дървото има обикновено един корен. Има възли някакви, корен също е възел. И листа отдолу. Имаме разни видови дървета. Примерно, според броя на децата може да са примерно бинарните дървета са до две деца. Има дървета, които са, после ще ви ги спомена, с повече от две деца. Може да е променлив броя на децата и т.н. Обикновено всеки възел има по един родител нагоре, с изключение на корена. Геометрията може да се съхранява разделена в листата или въобще из цялото дърво. И така. Сега, това са някакви такива много основни видове дървета. Предполагам, някои от тях си ги чували, може да си чували всички от тях. Но аз ще обясня по-късно малко по-подробно някои от тези видове. Значи двоични дървета съм дал пример КД дърво и БСП дърво. Сега КД дървото ще ви го обясня по-надолу, има много, много голямо приложение. BSP-то за първи път май, или може би най-широко се използва в Quake. Предполагам всички се чували за Quake, една игричка. С повече деца на възел са BVH дървото, което обикновено е двоично, обаче има BVH, които не са двоични. Quad 3 с 4 деца, OK 3 с 8 и R дървета, които се използват в географските информационни системи. Те са с много деца, те са подобни на B дървета, но се използват за геометрии. Сега, основни операции за работа с дърво. Значи, съответно, първата операция е да си построим дървото. Ако не го построим това дърво, за какво ни са дървета въобще? В смисъл, трябва да имаме някакъв строеж все пак. Има два такива по-основни подхода. Един е от горе надолу, т.е. от корена към листата, където постепенно го изграждаме. Другия вариант е наобратно, като комбинираме листата, докато стигнем до корена, комбинирайки. Имаме операции на обновяване, където идеята е, имаме някаква геометрия, трябва да разширим по някакъв начин, да добавим нова геометрия, да изтрим,
някои дървета това го позволява по-лесно да, да се прави, други, при други дървета е по-трудно. Заявки. Заявките към дърветата са съответно, тук съм дал някакви примери, прямо колизии, пресичени, най-близките N обекта, прямо до някаква точка в пространството. Подобно на базите данни. Почти. Така, тук съм и нарисувал едно BVH жерло. BVH жерлото какво представлява? Значи, обикновено те са, дървото е съставено от кутийки, които са вложени една в друга. Геометрията е, е сложена в тези кутийки, като всеки родител обгражда децата си. И така, докато се стигне до корена. Общо взето, най-често използваното е това е Axis Aligned Bounding Box за кутийките, тъй като той много лесно се смята. Той е подравнял по ости, не се изисква от почти никакви трансформации да се правят. И оттам падат сметките, става по-бързо всичко и няма особена загуба. Значи, примерно, ако имаме един обект, който е завъртян насам, нали, естествено, че ако е Axis Aligned Bounding Box, то няма напълно добре да го обгърни, нали, целият обект, обаче за сметка на това много бързо се пресича и се отхвърлят празните пространства и другите обекти много бързо. Сега и тук съм нарисувал една така кратка дефиниция на такова дърво. Това, ако се чуете на какъв език е, в смисъл това е на език, това е код, нали? Това е на Haskell. Haskell ми е такъв любим език и гледам, че много лесно се описват някакви неща на него. Значи, общо взето, всяко дърво може да се опише рекурсивно по този начин, като листата съдържат едно ААББ дърво и геометрия някаква и възлите съответно съдържат под дървета ляво и дясно и още едно такова ААББ дърво, като ще забележи, че чистка геометрия се пази в листата. БВХ, ще другото е, че много лесно се обновява, много лесно се вкарват обекти в него, много лесно се трият. Много е бързо за такива операции, където искате да се променя геометрията. Много често се използва за намиране на колизии между обекти, в игрите, в Ray Tracing-а се ползва частично. При нас, примерно, имаме такива разни хибридни дървета, които са подобни на BVH. Молекулярни анализи, където разни протеини се фолдват също. И какво ли не? В смисъл, това е доста често използвано дърво. Предполагам си го чували много. Следващото дърво, което ще ви представя, е КД дървото. То е много такова интересно дърво. Много леко, много бързо за смятане. Итерациите по него стават супер бързо. Общо взето, каква е идеята? Идеята е, че всеки нод от дървото има така наречен dimension. Тоест, той дървото е k-измерно. В нашия случай, тъй като говорим за тримерни дървета, това нещо може да е от 1 до 3 или от 0 до 2, както искате. Има три стойности. При всеки нод разцепва пространството със равнина на две части. Като тези две части не е нужно въобще да са еднакви. Нали? Класическото каде дърво се казва, че трябва да се отрежи по средата, но по-късно ще ви обясня, че това не е най-ефективният начин. Затова има и един плот. Тук съм написал плот, може да е давал, зависи каква точно звея е необходима, където е къде по тази дименсия всъщност си разрязва. Примерно, ако трябва да разрежем целият bounding box на 2, е тук по средата, т.е. на 0,4, е това число тук ще е 0,4, това ще казва, че е по хикс уста и примерно следващите деца тук ще се разцепват прямо по Y, другите по Z може и така надолу. Като има разни схеми, може да се разцепва прямо хикс, Y, Z, хикс, Y, Z и тя нататък. Може прямо да разцепвате някои пъти по хикс, после по Y, после по Z и т.н. Нали, всякакви комбинации. Тук, както виждате, поредността не е толкова спазена. Нали.
Както казах, много кратък код за обхождане, защото, защо е кратък? Защото винаги работите в една дименсия. Примерно, ако имате BVH, там трябва да, да пресичате с bounding боксове. А тук пресичате само с една равнина. Нали? Доста по-кратко е. Което подобрява, после ще кажа, доста работи. Използвал съм много широко ray tracing-а, намиране на най-близки съседи, point cloud-ове, разни различни геометрии може да се съхранява, в radiosity също се ползва. Така. Quad 3-то е такова не много сложно дърво. Всеки нот има по 4 деца. Тези деца по принцип класическите дървета са такива, че те деца са еднакви и четирите, както може да видите тук. Всеки нот има 4 деца, няма някакви боксове тук конкретни. Тези боксове всъщност може докато обхождате дървото да си ги конструирате надолу. Runtime не е нужно да вземат някаква памет в самото дърво. И значи, почва си от началото от някакъв бокс, той се разцепва на 4. Всяка част се разцепва на 4 и се разцепват само части, където има някаква геометрия. И по този начин тази структура е всъщност така доста адаптивна. Може да се използва в 2D-то много, но в 3D-то се използва обикновено за плоски обекти, като терени, например. Много е подходящ за терени, за VFRF съм кълинг на терени специално. Където ни е нужно да ползваме примерно някакви по-тежки дървета, за да вземем примерно вертикалната ос. При вас, нали, ако е Z, примерно. Тук е доста по-лекичко цялото нещо. Сега. Ок 3, това е като Quad 3, само че в 3D. Разцепва на 8 квадранта. Ползва се за какво ли не. По същия начин, за сцениграф, via frustum cooling, тук има една техника, която може да се използва за квантанизиране на цветове, т.е. представяне на цветове са по-малко битови, откриване на колизии, въобще когато сцената ви е по-обемна, дори за на крайните елементи много се използва. Лесно се обновява, много, въобще не всичко се цепи там равномерно, подобно на Quad 3. Нататък. Сега, в училище, в университета обикновено си говорим за сложност на алгоритмите, за класически дървета. Много рядко става въпрос за хардуера отдолу, какво се случва отдолу. Изобщо приложението на тези дървета в една съвременна машина. Като си представите, че едни такива структури от данни вървят първо, че компилатора компилира до някакъв асемблер. Този асемблер си работи на операционна система, която е с мултитрединг, там се борят различни нишки. Какво се случва, не е много ясно. Надолу имаме процесор, има някакъв пайплайн, т.е. той може да има някакви столови, branch mist prediction, не знам си какво. Може да ни върви въобще равномерно работата отдолу. Имате регистри, отгоре имате 2-3 нива на кешове, отгоре имате памет, която е ултрабавна, обикновено 100 до 300 пъти, до 300, нали, цикъл отнема примерно 4 на 1 байт. Примерно какво става, ако прочетете 1 байт от RAM памета, който байт още не е кеширан? Ами какво става? Процесора пита L1 кеша, там имаше този байт, той вика, нямам го, че ще питам L2 кеша. L2 кеша, ровичка тук по джбовите, не, няма и в тази кеш линия го няма, и тук го няма. Какво правим? Питам L3 кеша. L3 кеша, тук и на мен не ми се намира този байт, дай ще се обадя към паметта, която е в щатите, правилно. И обажда се на паметта, къде ви е тук този байт? Ето ви байта.
Намерихме го като байт. Къде обаче, какво става? Този байт, той не може да се прочете само един байт. Нали, архитектурата на процесора е направена да работи на кеш линия. Съответно е на кеш линия в повечето компютри сега съвременни, 64 байта, но вече има и по 128. Затова, заради този един байт, ще трябва да прочетем още 64. И тези 64 байта, айде от главната памет в L3 кеша, после L2, L1, тък, айде вече заредихме в регистър, може да си я ползваме. Това става, ако не сме заредили този байт предварително в кеша по някакъв начин или постоянно скачваме по паметта. Значи, ако прочетем след малко съседния байт, той вече е зареден. Но и това не е сигурно. Тъй като ако този първи байт е бил на границата на кеш линията, съответно трябва да заредим следващия кеш линия за следващия байт. Добре, ами ако е зареден на границата на страницата, какво се случва? Значи, ако е зареден на границата на страницата, той байт, следващия байт се случва в следващата страница. Следващата страница, тя дори може да не е в паметта, тя може да е на хард диска, може да е слапната. Тогава това нещо става хептен по-бавно, в смисъл става лудница. Затова много трябва да си мислим за тези неща. Изобщо за четенето от памет, кеш, трансфер, бандвидта към паметта. Модерните процесори са супер по-бързи от паметта, просто паметта много изостава. Не знам защо е така, не мога да си го обясня още, защото паметта не се развива с скоростта, с която се развиват процесорите, но проблема се задълбочава още повече. Процесорът може да сметне много повече неща, отколкото паметта може да доставя обикновено, много често. Така, подредбата на инструкции също е от значение. Самия процесор си има някакъв пайплайн. В този пайплайн инструкциите фитват по някакъв начин. Влизат вътре, изчисляват се. Ако не са в правилния ред, може да се получат разни столови. Може въобще да не е най-оптималният начин да се зареди нашия код. Подравняваме на данните. Както ви обясних преди малко, има така наречени кеш линии. Има граници на кеш линиите, граници на страниците. Които граници, ако не ги мислим много добре, може лесно да излезем от тях и оттам се получат тези така наречени столове и по този начин всичко да отиде на вятъра. Нали, мислили сме някакви бързи алгоритми. Добре, много е добре, даже първото нещо, което трябва да направим е да намалим сложността. Нали, смисъл, сложността да е минимална. Обаче оттам нататък какво правим? Почваме да мислим за тези неща. Сега има един принцип 80/20, който гласи, че сигурно много от вас са учували, че 20% от кода обикновено допринася за 80% от перформанса на нашата програма. Това е валидно и за други неща. Но общо взето идеята ни е в тези 20% да подобрим скоростта на кода ни. И ако може, нали, в наши 3D програми, там да вкараме дървета, които да ни ускорят изчисленията, това би имало много голямо значение въобще за целия софтуер, който правим. Така, тук вече малко трябва да настъпим гъста. Нещата да станат малко по-бързички. Има разни начини да стане. Единият начин е с паралелизъм. Съвременните машини имат много ядра. Трябва да помислим как нашите дървета може да работят паралелно. Ще обясня, че има разни варианти за това нещо. Пакетна обработка. Пакетна обработка, това означава да си поделим данните по такъв начин, че да ги изливаме на процесора буквално, последователно. Като там може да се реюзват част от данните, които му подаваме, за да изчислява. Ще ви обясня за тези маски индекси и векторни инструкции. Така. Данните трябва да си опитаме да си ги наредим, да ги намалим като размер, по-голяма локалност. Локалност какво означава? Локалност означава, представете си последователност от някакви операции, сметки и т.н. Сега, ако тези операции им трябва данни, които са разпръснати в паметта по някакъв начин, постоянно ще трябва да се скача. Като се скача в паметта, влизаме в онзи случай, който ви казах, че вместо 1 байт ние прочитаме 64 байта. Когато самия алгоритъм работи примерно над малка част от тях, примерно на
128 байта, работи си на тях, работи, преминава следващия 128, работи и така нататък. Това ще е супер по-бързо, отколкото ако работи разпръснато. Тоест, ние трябва да помислим, можем ли да си модифицираме алгоритъма по такъв начин, че да локализираме използването на паметта. Това нещо, защо се получава? Защото има кешове. Тези кешове всъщност ускоряват локалността на теглянето от паметта. Примерно, ако работим с 128 байта, тези байтове вече са заредени в L1 кеша и ние може да си ги преизползваме многократно. След това преминем на следващите 128, те се зареждат, работим си само с кеша, преминаваме нататък. И като имам предвид, че модерните машини имат така превантивен стриминг напред, общо взето ние прочитаме на кеш линия, обаче процесора решава, че ако след малко прочетем и следваща кеш линия, той ще прочете още няколко нататък последователно, докато ние работим с първите. И по този начин той вече е прочел данните, докато ние сме работили преди това с тях. Ще обясня за тази оценъчна система на строеж, която е повече свързана с самия алгоритъм, отколкото с тези low-level техники. Така, парализъм. Как може да ускорим нашето дърво? Как може да го строим? Значи, както ви споменах, има няколко вида операции, строеж, обновяване и заявки. Това са така класове от операции с дърветата. Сега, строежа, аз бих ви предложил една схема за паралелно построяване на дърво чрез под дървета. На всяка нишка даваме следващото дясно под дърво. И така време надолу. Имаме една опашка с нишки, които са свободни. Имаме така наречен work stealing, където всяка следваща свободна нишка си взема следващото дясно под дърво. И така вървим надолу. По този начин използваме всички нишки и много бързо построяваме дори и сложни дървета, които са тежки. Обновяване. Сега за обновяване трябва да се помислят някакви такива схеми, тъй като обновяване, това означава, че трябва по някакъв начин да заключим дървото за други четящи. Тъй като тези други четящи нишки може да прочетат невалидно дърво, ако ние в това време го обновяваме. На следващия слайд ще ви обясня за така нареченото подвижно заключване, при което можем много паралелни нишки да обновяват дървото паралелно. Следващото място, където може да се парализира, са заявките. Значи, ако сме парализирали горните две места, всичко е супер, остави заявките. Сега, ако дървото става само за четене, примерно съдържа статична геометрия, някакви триъгълници, ние имаме примерно някакъв рейтрейсър, този рейтрейсър подава примерно няколко милиона заявки на нишка, примерно може и милиарда, нали? Може да достигнат до милиарди. И може много лесно, тъй като дървото въобще не се променя, всички нишки ги пуснем и те дружно да си четат дървото и да си го пресичат. Това няма никакъв проблем. Сега, ако заявките включат някакво модифициране на това дърво, примерно ако това дърво е някакво динамично дърво, което част от нодовете му, дори примерно както Асен говори в предна лекция за алембик, там нали съхраняваме всичко в едни динамични дървета, тези динамични дървета не седят изцяло в паметта, те се зареждат от диска при нужда. И там нали, трябва да имаме такава защита от промяна, тъй като ние, давайки заявка, че пресичаме дървото, то се самомодифицира, отваряйки възли и отваряйки под дървета навътре. Така че трябва да се помисли за това нещо. Така, какво представлява подвижното заключване? Ами идеята е простичка. Имаме едно дърво, в което всички операции, съответно обаче, трябва да вървят отгоре надолу и да не се връщат наобратно. Тоест алгоритъмът ни трябва да е такъв, че тръгне ли отгоре, слиза само надолу. Ще ви обясня малко защо. Тогава, ако при това условие, може да заключваме по два нода, като първия нод, като го заключим, следващите нишки не могат да влязат отгоре.
И тук съответно ни може, извинявам се, отделно цялото под дърво да го променяме както си искаме. И съответно заключваме следващата нишка, следващия нот, отключваме горния. Като отключим горния, вече всички нишки нахлуват, идват и насам, идват и ако искат да чакат, ще чакат тука. И така се движим надолу. Но ние движейки се надолу, освобождаваме останалата горна част от дървото, която може да е голяма. И по този начин всички останали нишки може да си съществуват там и да си правят заявки. И тук може динамично надолу да си го обновяваме това дърво. Сега защо само надолу? Ами, предполагам се чували или може би се сблъсквали с така нареченото същество, тъмно, дедлок. Предполагам някой от вас знае за какво става въпрос. Това е когато две нишки се самозаключат, достъпвайки един и същи ресурс. Едната чака другата да се освободи и другата чака първата. Сега, ако обаче заключваме ресурса последователно, тогава няма да се получи дедлок. Направите ли го допосочно, се получава вече и дедлок. Е, това е причината. Така наречената оценъчна система, за която ви говорих. Сега, ако се спрем първо на каде дърветата, по същия начин може и на всяко друго дърво, което може по някакъв начин да регулираме къде точно, как точно се строи самото дърво. Сега, при каде дърветата, нали ви казах, че за всеки нот пространството се цепи на две. Класическото каде дърво цепи по средата. Ами това цепене по средата е много наивно. Тъй като няма някаква особена логика, освен да раздели сложността на две. Обаче не разделя оптимално. Примерно, ако имаме, представете си този нот, ето тук, и тук цялата геометрия е в тази част на нода. Разцепвайки по средата, оставяме едно празно пространство, което е добре. Разцепване на празни пространства е много полезно, защото това значи отхвърляне на работа. Като дойде заявката до там и като влезе тук, директно се отхвърля цялото е това празно пространство. Обаче тук оставаше едно празно пространство близко до геометрията. Защо? Да не го разцепяме тук на ръба на геометрията, така че да отхвърлим наведнъж и това цялото празно пространство. Това е въпросът. Сега това нещо води и други въпроси, но общо взето как да разберем къде точно да пресечем обема, за да е най-ефективно? Ами идеята е следната. Идеята е, че ни трябва да направим дървото да може бързо да се осъществяват заявките към него. Тоест ние по някакъв начин, ако може го оптимизираме спрямо нашите заявки, това би ускорило целият процес на използването на дървото. Сега, в случая съм ви дал пример с така наречения SAH или Surface Area Heuristic, където става въпрос за каде дървета, става въпрос за Ray Tracing. Заявките какви са? Пресичане на лъчи с бокс. Сега, един бокс кога ще се пресича от повече лъчи? Ще се пресича когато е по-голям. Тогава вероятността да се пресече е по-голяма. Обаче, вътре има някаква геометрия в този бокс. Ако направим такава cost estimation функция, която да ни сметне приблизително каква е вероятността пресичането на този нот да ни натовари intersection функцията, тогава може да минимизираме тази функция и по този начин да имаме едно по-ефективно дърво за пресичане. Специално, примерно, за Ray Tracing. И какво става? Имаме вероятност лъч да оцели този нот. Имаме брой геометрии вътре. Ако ги умножим двете неща, получаваме една простичка cost estimation функция, която при намалянето на тази цена, това нещо би улекотило изобщо интерсекция на цялото дърво.
Поглеждаме тази функция. Идеята е простичка. Нарязваме нода на няколко парчета. Имаме една равнина тук, една равнина тук, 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 равномерно. Може и да не е равномерно, аз ще ви кажа по-простия случай, равномерно. Нарязваме го равномерно. Сега, вземаме тази по средата. Сега, имаме триъгълници наляво, триъгълници надясно. Имаме surface отляво, surface отдясно. Вероятността, т.е. да пресече тук и триъгълниците, и вероятността да пресече тук и триъгълниците. Може да изработим една много проста формулка, която да изчислява цената тук, цената тук, да ги събере. И това цялото нещо ще върне на обща цена. Която цена, ако я минимизираме, тогава пресичането на този нод ще стане по-бързо, статистически. Следователно, пробваме тук. Правим цена ляво-дясно, смятаме. Пробваме тук. Тук геометрията вече е различна, тук ще е различна геометрията, сърфисът ще е различен. Правим и тук и тук. Тези крайници, какъв е смисъл в тях, като той е много да свърша тук? Еми смисъл е следното, да отряза празно пространство. Даже, ако сложим на празното пространство някакъв коефициент, който да го направи малко по... по-ефтино, той ще го отряза много бързо. И така, в самото ни дърво много лесно ще отряза празното пространство и после ще си работи с геометрията. Това нещо е ценно да се вкара и при нас, нали, има много добър ефект. Така, сега има всякакви варианти. Единият вариант е да се пресече на много пъти. Другия вариант е, примерно, да се направят много равнинки покрай всеки триъгълник. Има всякакви варианти, но общо взето се получава една и такава функция, където има минимум. На вас е целта да намерите този минимум къде се намира, колко по-прецизно, толкова по-добре. Обаче, намирането на този минимум пак отнема някакво време. Така че трябва да балансирате между строеж на дървото и интерсекшен в последствие. Сега, естествено това довежда до отговор на този въпрос. Дали въобще балансираните дървета са оптимални? Ами, според мен, ако правим статистически заявки към някакво дърво, много, обикновено балансираното дърво не е най-оптималното дърво. Ами, дърво, което е оптимизирано точно по този начин. Сега, на каква дълбочина да спре пресичането надолу, също можеш да си направите някаква cost estimation функция и да си прецените. Обикновено дълбочината до какво води? Дълбочината на дървото е свързана дори с тек, ако наречете. Примерно като интерсектват и слизате надолу и надолу, надолу, това нещо трупа някакъв стек. И този стек, ако прехвали кешовите, също става бавно. Така че малко трябва да се помисли да се профилира, най-вече да се профилира всичко. Това е много важно. Така, преминаваме нататък. Сега, това е някаква друга техника за оптимизация на дървета, когато си пакетираме данните. В 3D графиката и в частност в Ray Tracing-а, пак ще ви дам пример с така заявка за пресечение на лъч с геометрии. Когато изстреляме много лъчи, примерно от камерата, тези лъчи обикновено се намират близко в пространство. Primary Rays, още така наречете. Това означава, че те има много голяма вероятност да пресекат същата геометрия. Или много от тях ще имат черната геометрия, която пресичат. Сега, ако всеки лъч го изтребваме по-отделно, то тогава за всеки лъч ще се зареди супер много геометрия и тя може после да отпадне от кешовете и това не е много оптимален вариант. Докато ако изстреляме повече лъчи паралелно, те, пресичайки първата геометрия, те ще си я заредят в кеша и ще я преизползват всичките, докато е в кеша. И затова добър вариант е те лъчите да се подредят в така наречените пакети. Тези пакети от лъчи може да са с различен брой, може да си ги фиксирате, но те, вървейки през дърво, представете си, имате примерно 32 лъча в пакет,
и тези 32 лъча ги пускате през дървото. Идеята е всички 32 лъча да се пресекат първо с рута. След това да се види кои лъчи продължават наляво, кои продължават надясно. Някои може да продължат и в двете посоки. Съответно се съставят два други пакета. И така слизаме надолу. Сега, за да не копираме много данни, обикновено се правят или маски, или масив от някакви индекси, които индексират кои лъчи остават от пакета надолу и как пропагейтват надолу. Сега има едно много интересно свойство, което ме питаха преди време дали се получава, и аз като се замислих, то наистина така се получава. Представете си кълбо от лъчи стреляно във всички посоки. Ако това нещо го подадете на дървото, на каде дърво примерно, то ще разцепи половината лъчи в едната част от пространството, другата половина в другата част от пространството. Още един левел по-надолу ще се разцепят още наполовина. И полека-полека техният ъгъл на разпръскване ще се стеснява по дървото. Това означава, че вървейки надолу с този пакет, лъчи ще стават все по-успоредни. Дори и това нещо да се използва в GI. Тъй като, нали, ако мислите за ray tracing в реално време, там обикновено се използват повече primary rays и много по-малко GI лъчи въобще. Тъй като нямате достатъчно време да сметнете всичко. Обаче в една фотореалистична сцена предимно са разпръснатите лъчи. И primary rays, които са от камерата, са много малък процент в сравнение с всички останали лъчи, които се разпръскват в сцената. А те са много-много повече. И много разпръснати. Те не са толкова паралелни. Но така, вървейки през дървото, те сами стават, се паралелизират. Стават почти успоредни накрая, като слизат надолу. Това е интересен такъв страничен ефект, който се получава. Сега, другото преимущество на използване на такива пакети е, че може да се използват векторни инструкции на съвременни процесори, където на един такт, примерно да съберете 4, 8 или 16 числа едновременно, и така като работите с пакети, може ги имате тези данни на подредение, те са последователни, може да ги използвате директно. Локалност. Локалността, за която ви говорих. Първо, лъчите си парализират, слизайки по дървото надолу. Това подобрява локалността. Отделно, всичките данни са ви събрани заедно в пакет. Това още по-добре. И по този начин много, много добре се чете локализирано, без да се разпръсва много, дори и при GI алгоритми. Поточност на данните. Тук е много добре с поточността, тъй като този пакет може да се представи в друг модел на данните. Значи, може да се чували Structure of Arrays и Array of Structures модели, не знам дали си чували. Ще ви кажа само накратко. Array of Structures е по-често използвания модел, при който имате данни са ви подредени в някакви структури, примерно векторите, науча Origin, Direction, разни, примерно Min, Max, Theta и т.н. са ви подредени в една структурка и всъщност пакета ви представлява масив от такива структурки. Сега това не е най-ефективният начин, особено за каде дърво, тъй като каде дървото работи по една димесия. Ако разпръснем данните последния начин, Structure of Arrays, представете си това нещо обърнато по друг начин. Имате една структура, в където всички хиксови са подредени на Origin, например, последователно, всички игрици последователно, всички зетове и също нещо на Direction-ите и т.н. Това е, имате една съвсем различна подредба. При нея, за да отидете на следващия лъч, всъщност отивате 4 байта по-нататък. Или 8 байта, зависимост дали е float или double. И по този начин много добре данните си текат просто. Става още по-локално използването на кешовете. Така, преминавам нататък. Това са само някакви идейки, които ви нахвърлям, които може да си ги приложите във вашите дървета. Подредба. За поточното четене ви казах и това нещо, че вие четете, ако четете последователно данните от паметта, процесора се опитва да,
докато чете, прямо прочели сте на кеш линия, смятате нещо с нея, той през това време чете още няколко кеш линии напред. Това го има поне от Pentium 4 насам, от първите Pentium 4. Не бърз архитектурата го прави за първи път това нещо. След това, комбинирано писане. Комбинирано писане какво означава? Че ако пишете по един байт тук, там и по-нататък, това нещо е неефективно. Процесора има една машинарийка вътре, която ако записвате примерно 64 байта един след друг, той ще ги сгуби в една кеш линия като пакет и ще ги изпрати като една заявка по шината към паметта, което ви ускорява писането. Отделно може да му кажете на процесора да не кешира тези данни, които отиват към паметта. Малък размер. Помислете много добре за размера на структурите, особено там, където имате милиони заявки. Там е много важен всеки байт, всеки байт. При нас е това нещо, ние сме много финно сме прецизирали всяко едно байтче, битче, всеки един бит информация. Замислете се, примерно, ако имате някакъв флаг с две състояния, трябва ли да ползвате бул? За да, т.е. 4 байта трябва да ползвате, за да съхраните две състояния. Ами, не е много добре това нещо. По-добре използвате битфлагове. Ако някой не ви трябва така точност на дабл, използвате флот. Дабл е с много голяма точност. Помислете къде има нужда. Даже прямо в едни и същи сметки, понякога може да тръгнете от флот, междинните ви сметки са в дабл и накрая да завършите пак в флот. Просто помислете прецизността, където ви е нужна само да използвате, не навсякъде. Указатели. Ами те съвременните архитектури са 64 битове. Какво говорим? 8 байта имаме за указател. 8 байта, замислете се. Значи за всеки указател имате по 8 байта. Примерно това, ако е OK3, имате по 8 байта на child, да сочи child, това е супер много памет. В смисъл, това е разхищение. В смисъл, принципно, нали аз съм от Габрово и аз знам как да пестя, нали? Затова съветвам ми послушайте, защото аз все пак от малък си пестя. И така. Пестене на данни, точно. Възли, листа, геометрия. Във възлите. В геометрията, как се съхранявате геометрията, пригледайте я наново, пригледайте си структурите, вижте къде нещо е просто излишно. Стек. Примерно извиквате рекурсивно някакви функции. Вижте какви параметри се подават. Някои параметри може да се извадят като глобални. За какво трябва да се предават при стека едни и същи параметри надолу? Може да се направите и собствен стек дори. Един масив, примерно имате някакво обхождане на дърво. Това обхождане на дърво от рекурсивно може да стане със собствен стек. И така, локално са на данните, където ви говорих. Така, баланс. Баланс на дървото. Това е интересно нещо. Значи под баланс нямам предвид всички листа отдолу да са равномерни. Под баланс на дървото имам предвид размера на листата. А под размера на листата имам предвид колко геометрия има вътре в листата. Тоест дали да правим листа, които са много тежки, натежали такива, направо увисват надолу. Или лекички листенца, които се вият по вятъра. Сега, лекички листенца означава примерно 2-3 триъгълника вътре. Тежки листа означава по стотици триъгълници на листо. Сега, това как може да го преценим? Еми, много просто. Имате две основни, примерно при пресичане на едно дърво, имате две основни операции. Травърсинг на дървото и пресичане с листата с геометрията. Това са две операции с различна сложност. Сега, регулирайки дълбочината на дървото и тежестта на листата отдолу, вие регулирате отношението на натварването между едната функция и другото. Има един минимум, който като го оцелите, тогава ще имате най-оптимално дърво спрямо вашите операции, които правите към това дърво. Можете да пробвате. Така, комбиниране на няколко вида дървета. Еми, има разни начини да се комбинират няколко вида дървета. Това е по принцип един вариант да се направи дърво от под дървета. Примерно имате сцени граф, който има някакви обекти вътре. Примерно има някакви проксита, пак да спомена сенката.
имате някакви проксита вътре, тези проксита пък имат някакви други дървета вътре. Също и те може да има няколко вложени. Това е единия начин. Другия вариант е, когато имате различни видови дървета, примерно за различна геометрия, и пускате заявката през всичките видове. Като всеки вид дърво си е оптимизиран за специфичен вид геометрия. Представете си, примерно, статична геометрия. За статична геометрия може да ползвате един вид дърво. За динамична геометрия, където дървото си променя, друг вид дърво. Ако използвате същия вид дърво за динамична геометрия и за статична, то няма да е оптимален. Нали така? Дървото за статична геометрия е много по-рязано и простичко. За триъгълници. Само едно дървче с триъгълници. Това е най-простичкото дърво. Прямо представете си, имате motion board, анимации и т.н. Това просто може да направите различни видови дървета и накрая заявката просто да подавате през тях. Сцената ви, ако има motion board, ще си пресича motion board дървото. Ако няма motion board, може да го пропуснете. Така. Въпрос. Ако имате някакви въпроси. Въпросът ми е от две части всъщност. Първо, в V-Ray, преди рендерението на самата сцена, когато се строи таквото, първо използват ли са повече от една нишка? И ако да, то тогава като програма това се направи на GPU-то? Използва се повече от една нишка, да. Ами, с GPU-то има един много основен проблем. Трансфера към паметта на GPU-то. Дори въпросът най-добре, защото го заради рукава. Да. Въпросът му е дали ние използваме паралелен сторидж на дървото и ако използваме така, защо не използваме GPU, нали така? Да, използваме паралелен сторидж на дървета, зато ви говорих за това нещо. Това нещо доста ускорява нещата, особено на съвременните машини и те се получават даже разни проблеми при строежите, тъй като нали, едно е да се строят дървета с 4-8 нишки, друго е, примерно, някакъв клиент идва и казва, аз си купих някакъв нов компютър с 4 процесора, всеки процесор с по 8 ядра, аз не знам с какво. И аз седя, нали, той по имейла го пише този човек, и аз, откъде си е намерил такава машина, нали? Ние при нас нямаме такава машина. Този човек си имал ферма от такива даже, в смисъл... Да, и казва, имам проблем с нишките, не ми се натварва до край. И там вече почва да излизат разни проблеми с локовите, пишат се къстъм локове, не се използва стандартните локове и т.н. Мисля, да, наистина ползваме много паралелно билдване на дърветата. На GPU-то проблема, нали, както казах, е с трансфера към GPU-то и обратно. Това е бавната част. Това е бавната част. Ние имаме V-Ray Arty за GPU, който там, прямо билдваме дървото на самото GPU, там се използва, всичко е там. Нали? Няма такова голямо прехвърляне. Като първоначално даже го правихме на CPU-то и тогава го прехвърляхме на GPU-то. Имаше и такъв вариант. Тъй като и самия строеж не е много прост. В смисъл да се направи advanced техника, прямо с Surface серия, Евристик и т.н. Има много неща заложени вътре. Това не е много просто. Така. Други въпроси? Тоест, имате предвид какво правим при обновяване на дървото? Да. Ами, има различни видови дървета, различните видови по различен начин се държат и различните видови е различна сложността да се направи това нещо. В единия случай, примерно, идва нова геометрия, обикновено се тръгва от рута, слиза се надолу и като се стигне до bounding box-а, където мечва с тази геометрия, нали, напълно, и там вече се модифицира това под дърво надолу. Обикновено така се прави. Тоест това да на геометрия не само по листата, а и по нодовете? Не, прави се, но променя се под дървото надолу и пак отива в листата. Но, нали, ако се използва дърво, при което има геометрия в нодовете, може директно нодовете. Просто зависи, всяко дърво си има специфика. Между другото, в Wikipedia-та има страшно много информация и всякакви дървета. Там също може да го използвате като много добър сорс за такива неща. Други въпроси? Еми,
Да ходим да обядваме, Васил. Благодаря.